Давай, ама. Ники! Ники! Дамян. Това е Минко. Здравни, Дамян. Това е Галя. Много си красив. Това е сега. Стар. Приятно ми. Виждам го. Много е рус, като теб. Тая врата не е за един ден. Давай. Ще има картофи, трябва да спаса. То нима нямаме такива. В началото имате. Падам. Абе, не бе, човек, не дей. Цвети ще ги носи. Дай. Кой ще да са? Когато иначе Ей, внимаваме. Спокойно. Помала падаш, бе! Всичко от дръп, колега. Да не те вълнува. Ама калта е кална, защото е кална, брат. И така. О, Дамяне, нали? Помишва. Какво? Който стигне долния камък, последен е гей. Добре. Айде, бе! Няма път или пътека. Не, аз съм камерамача. Видя ли ръца вафлите? Как никой не ти отговаря? Ей, потърсих за малко едни вафли, те вече издигнали палатка. Как ги правиш тия работа? Аз съм магиосник. Ага. И изядох. Да, е другото. Аз се разревах само като догледах. Дай. О, Мико, не! Без... Аз забрах какво трябва да кажа вече, разбираш ли? Стоп. Ей. Добре, сега хай. Чакай, че... И аз какво? Това е сложно. Кадър как? Се скривам. И... Къде се Смъркам. скриваш? Средата на нищо. Ей, какво? Дай там. Виж ти си знаеш. Аз си знам. Също така каза, че сега сме на поход да се забавим. Да за какво? Имам сценарий ли вече? Не, сценарият е труден за разбиране. Да, така е. Невъзможно за мен. Обидвам те, ама не мога, добре. Не мога, това вече е невъзможно за мен. Така, сега. Две камери, насочваме така, отиваме малко надолу, тръгваме малко, да знаете. Минко помага на Мона, ти помагаш на себе си. Така, давай. Ти помагаш на себе си. Може ли аз започна? Дамяне, защо да снимате? Аз да има материал. Не. Скребан навсякъде. Това всякакво е. Чай не искаш да ги Чакай, това е завариш. друг кадър. Чакайте първо този кадър. Добре, чакай, аз си чета текста назад, добре. Искам този кадър да го направя. Добре ли си, пак ли бе? Ева, купнахте го. Браво. Айде! Доволен съм. Стига за днеска. Не ти вярвам, не ти вярвам. Хайде. Не ти вярвам. Стига, снимачето няма. Не мога да ги сваля. Аз така реагирам на това цялото. Мона си взема едно. Той вече не иска да е тук. Как е той? Държат ме на сила. Помощ. Не си подписал това, нали? Не го подписах. Нищо не подписах. Не ме взеха на сила в гората. Измъчват ме, няма къде да избягам. Моля ви, моля ви. Хапчета искам. Аз ще викам.
Как се чувстваш? Ужасно. Ти как се чувстваш, Мона? Искам сълзички. Съвсем различен свят. Ще бъде малко... Минко, как се чувстваш? Така, втората камера. На Минко, дайте. И втора камера. После да... А то чадъртал напомни. Абе, хора, той във въздуха има над вас. Искам да се... И на мен ми харесва! Ама не може така да го оставим! Ай, докато не вали, бе, хора. Така, отиваш тука и от тука снимаш. Ама ти снимаш нас, не там! Ама те ще снимаме цвети. Няма да снимаш след си снимаш. Да, знам, не знам какво да кажа. Не ти ли харесва? Не пропуснахте, ама... Половинта сценарий. Такова не се опитвал никога и даже не го искам. Аз не го искам. Това хапче ти прави такива халюцинации, какво се случи? Това помежду другото не е много добра. Да, знам. Това трябва да го такова, да не казваш какво се случи. Какво ще кажа? Ами, Браво. примерно... Не ви препоръчвам цинк. Дай после да пробвам. Не! Гадно е, защо го... Ние го снимахме вече това! Фу, блядь. Не, бе, за какво ме снимаш? Никой не умрял, всичко е супер. Здравейте, фенове, добре дошли в следващото влогче. Днеска сме с Дамян, Ники и там те. Да. Това е един много добър сценарист. Невероятен. Перфектен. Направо превъзходен. Толкова добър не съм виждал. Пукнете. Той ни домъкна в гората, която няма обхват и накара да правим неща, които не искам. Не е вярно. Да правиха неща, които не мога да направят. И пак не искаха. Сценария просто не позволяваше да ги направим. Това. Чао от нас! Помощ! Помощ!